Кметът на община Тунджа Георги Георгиев и общински съветници от общината коментираха местния референдум, който е гражданска инициатива. Всяко допитване до народа е най-добрият сигнал за това какво мисли суверена по едно или друго действие на властта. Аз не съм против въпросното допитване, но ми се струва, че за разлика от други досегашни референдуми, този път много ясно трябва да бъде обяснено на хората за какво става въпрос, и то от всички гледни точки. Да, бих подкрепил един такъв, точно с това уточнение, че се казва за нелегални имигранти. Такива хора, които не им е изяснен статута, откъде идват, и изобщо тази непрозрачност, по която влизат и се настаняват хора в такива бежански центрове. Първо се пита гласа на хората и след това се предприемат стъпки в тази посока. Така че местният референдум за мен изобщо не е нещо ново, а е много хубаво. Още повече, както казах, това беше в моята програма. Имаше и против референдума. Аз лично не виждам смисъл в това да се прави референдум и да се харчат пари за допитване до народа за това дали незаконните имигранти следва да бъдат депортирани от територията на България. Това означава все едно да отговаряме на въпроса дали следва да бъдат спазвани законите ни. За да стартира местен референдум в община Тунджа са необходими малко над 1000 подписа.